Приятели, днес сме с един човек от Native. Как се казвате? Един човек ме представи. Владимир Георгиев съм и съм управител на фирма Native. Окей, управител. Фирма Native е вече с 17 години присъствие на българския пазар. И нашата работа е да доставяме качествени, висококачествени, висок към среден сегмент продукти от Франция. Нашите партньори, които са 5 на брой от Франция, ги представяме по начин, по който да е адекватен на начина, по който те искат да говорят на клиентите си. Тоест, какво предлагате като продукти цялостно, като концепция? Печива, включително в това число круасани, разбира се, бутър теста продукти, които са типични за Франция. Тоест замразени, да си ги пекат хората? И производни са закуски, които пак са на база бутър тесто. В тази категория влизат закуските, нали, които са, в случая ние презентираме новата закуска с сирене чедър, с 25% съдържание на масло. Общо, защото 17% съдържат в самия продукт и 8% идват от самото сирене чедър. Мини понички, които са и големи понички за хореката. Доста неща за всеки по нещо. Какви са? За кафе шопове магазини от Англия продукти, които са, разбира се, пак се доставят през Франция, поради простата причина, че собствениците на английската фирма са французи. И съответно вече сладката част, която са тартове и мини тартове, които също са... Какво се търси най-много от българския купувач? Кой е бестселъра ви? Всички, които са ценители и не са чувствителни към по-ниско качествени продукти, които се интересуват от това какво има в съдържанието на продукта, така би трябвало да се обърнат към нас, защото включително и ние така сме абсолютно открити към клиентите и ако влезат в нашия сайт, ще видят, че продуктите са с открити съдържания, нормално съдържание на всички тези продукти, които ние сме супер чувствителни и така чувствителните хора могат да се доверят, че това е истинското съдържание. Добре, а къде смятате, че френския круасан е по-добър от българския? Или има ли изобщо място за сравнение? Има ли български круасан? Аз, примерно, имам в моята перцепция има продукти, които искам си ги купя да са български, като яйца, кокошки, пиле, месо. Но в някои отношения приемам френското за качествено и в постоянството мисля, че това е в което ние трябва да се стремим да опитаме да бъдем постоянни. Може да сме постоянни хубави или постоянно лоши, но сме постоянни. За вашия пазар, вашата неща, кое е иновацията, новото нещо, което е бъдещето в печивата? Какво се очаква следващите години? Ние ще продължим този тренд да доставяме и задоволяваме нуждите на клиентите и на по-взискателните. Ще се опитаме да обърнем внимание и на тези, които са в среден и в нисък сегмент. Но в крайна сметка ще опитаме да представяме нашите производители по правилния начин, така че те да не се чувстват ощетени от това, че ние ги представляваме в България. Много ви благодаря. Успешно изложение.